No running in the hall. Arrivé! 30 seconds. Здравейте хора, здравейте, добре дошли в ново видео. Много хора исках да запиша един епизод на тази игра, викам добре. Върнах се в старото ми видео и прочитах доста от коментарите ви и разбрах горе-долу какво се случва в играта. В смисъл, аз бях се разбрал още в началото, като си играех, но някои от предметите, например содата... Чухо малко е, че обяснявам на хората. Например, содата мога да я фърлям в лицето ми и подобни работи. Третия въпрос е невъзможно да се отговори правилно, така че не ми пишете... къде да се гледа и какво да се прави, защото е просто невъзможно. Играта е направена така, за да не може се, нали, не може се отговори, за да може да преследвам. Ако сгрешат, какво ще стане? 9. Опс. Добре, значи още в началото, като сгрешим, не е добра идея. Няма да ми даде стотинка, сега го идва Боди. Това беше само тест, приятели. Да видя дали мога да сгреша първия ноутбук. Боди. Боди, ако се чуете, що се казва Боди, защото е хора, ето, след раунто било нещо си там, няма значение, нищо, което и да напишете, няма да стане. Така че, просто така е направена играта, за моя подгоня, нали, работи. Така има двете тратки. Името му е Боди, защото просто, ой, Боди, здрасти, бро. Джукс, the Jukes are real, the Jukes are real, чао, Боди. Просто е плешив. Ще затворя вратата мой. Ой! Боди! Много не мой. Ма то това е само тезе, Боди. Боди, защо? Боди, leave me alone. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. Ой, ой. Gotta sweep, sweep, sweep. Нос quick door. А? Ти не мой дойш тук, ле? Какво става, брат? Как е живота? Как е? Gotta sweep, sweep, sweep. А, то про... Значи, мен това не ма стряска, репва ми ушите, просто. Репва ми ушите. Добре, вече се защита. Борим се за 5 тетрадки в този епизод. Борим се за 5 тетрадки. 5 тетрадки винити. 10. 15. Едно е, спокойно ти няма да объркаме. Мислиш, че е плюса, но... Voice acting е много на ниво в тази игра. Просто е 10 out of 10. Така с тези стотинки мога да купувам разни работи от вендинг машините. Така, минус 5. 8. 140. Оп, готов. Готов. Не се ядосвай, Боди. Що се ядосваш, приятел? Ако сгрешил съм един път, голяма работа. Е, го идва. Не видял. То сука ли? Тук разбравим, че има там no squeak door, това е вратата да не сквиква, защото той така ме чува. А то no running in the hole, no running in the hole. Аз не чичаме, и тук в това не мога да влизам в тея. School security, обаче тук има катинарче. Ще го вземем. Boldy, не идва, please. Ножиците е за да срежем въженството на уни лапи с детви да скачем. Бързо. You need to rest. Ето новите са, добре. 3. Минус 3. Минус 3 е, така ще напиша. Окей, 3 тетрадки. Целта ни е 5 тетрадки в този епизод. Да си подобрим рекорда от 4 тетрадки в предния. Ето, мога да си чам вече. Аре, заклещки са. Уопс. Трябва да видя този катинар. Yellow door lock. Значи за някоя жълта врата може да заключим. Още една тетрадка ще я взема, обаче ще умра директно, като я взема 100%. Ще умра, защото не трябваше да влизам. Избързах, сега той ще дойде точно зад мене. Минус 6, минус 2. Добре, сега 4 тетрадки. 4 тетрадки съм взел няколко пъти, искам 5 или 6 тетрадки. Бързо. Тичай. Мога да заключа вратата. Аре! Как се заключва? Yes! Добре. Окей. Чай да се починем. Добре. Тая врата жълта лица заключих тук, беше перфектно просто. Така. Насаваме ми път. Какво си ти? Имаме това да тичам бързо. А ти? Солата лица мога да я фърлям. Мога ли да взема вместо солата да взема? Yes, мога. Взехме си манчета. Много добре се справяме. Let's play. Ready, go. Who? You. That makes me sad.
казахме ти въженцето, буклук! Срах му въженцето. Пета тетрадка, приятели! 11, пета тетрадка! 6! Не мога да повярвам още, че първата истинска игра 5 тетрадки! 5 тетрадки, добре, сварахме въженцето. Имам сода в мене. Имаме... Бягай. Не, не иска да фаля содата! Бягай! О! Къде? Защо ме фана, бе? Лош, умираме. Събоди, плиз, дон боди, боди! Рип, рип дидуди. Лонг лив дидуди. Добре, планът е следния. По същия път минаваме, там идваме, заключваме, после вземем през това, не бягаме през това, видяхме шестата тетрадка. Ако бия тази игра, ще съм много щастлив, между другото. Ако бия тази игра, ще съм много щастлив. Не знам, защо ме привлича такъв тип странни игри. Много ме привлича такъв тип странни игри и ме е много готино да ги играя, защото се чуете какво става, чуете какво става, че е тук оплетахме кабелите. Не знам къде е изхода, между другото. Трябва да намерим... А, ето го изхода, къде е. Аха. Е, от тук трябва да излезем. Като намерим всички тетрадки. Проблем 1. Минус 3. 69 е отгоре. 69. Горкия бодиш кафе. Ядосан. Така, по същия път. Чувам го едва. Така, трябва да се вземем. Оп, не, тук нямаше нищо. Тичай. Ти къв се е? Булето ли е това? Тук вземаме катинара. Добре. Бързо. Ама, ставам много бамича като... Не ставам. Ставам с нормално вървене. Като вземем тетрадката, поне ми се пълни реста, защото, нали, отнема ви време да отговорите на въпросите. Няма как просто. Няма как. Аре. Минус 3. 5. Бързо. Имаме катинар, имаме и четвъртата кос. Газ. No running in the hall. Не, бе! Не! 15 seconds. Detention for you. When will you learn? Тос, къде дойде? Тук преми път го нямаше. Ще мрем, приятеля. Макар че то борито се чува много далеч. I see you. You see me. Добре, став рума. Бягай, човек! Не искам си играя с тебе. Солата. А не. Бързо. I am coming, ready or door, here I come. Тук тетрадка ще взем. Тетрадката бързо. Така, 10, 7. Така, сега тук трябва да намеря жълта врата и да го заключа тос. И да спестим много време по този начин. Бързо. Жълта врата търсим. 4 тетрадки имам. Булето е тука. Добре, бързо. Ще вземем петата тетрадка и ще минем през това, през коридора. 3. Може да стане номера, може да стане. 6 тетрадка, ще му вземем, направо ще съм много щастлив. Аз вече не знам в кои врати съм бил и в кои не съм бил. Yes. Не бягам in the hall. Това не е in the hall. No running in the halls. Ма това не е in the hall, се! Detention for you. Това не е хол, бе! Защо, бе, братле? Какво са ти направил? Идва бодито да ме нашамари сега. Принципал кейс. В директорския офис, ключовете. Там не съм ходил. Тей, а, кво е това? Кво е това? Хора, тук е момента да ви кажа за Озон.
и промо кода на пакта. 10% намаление. Повече информация в описанието. Oh yeah, baby. Минус 4, 12, 10. Взех да свикна, може да е в телеграфа. Само този да не ма прецаква, така ще е чудесно. Ще е супер, ще е фантастично. You did great, come here and take your prize. Добре. Problem 1, good one. Направо мога да ги сгрешавам и трите, ако искам, то ни пречи. Изобщо. Два ноутбука, а може би ще го правим по-мат. А не е по-мат. Окей, насам не е път. А там не, чайте ме, кой е това? Това тук дето е детеншна, ти кой си е? Тук дето ма детеншват, аха. School facility, вратата, добре, трябваше да се го минал там да се го взема. Не. Ах, какво си ти е? Чакай, кой е това? Това ще не мога да го взема. Много странно. Няма нищо в тази стая. Или поне аз тържа. Добре бе, не бягаме. 15 seconds. А, виждам ме през вратите. Окей. Аха, тук е detention room-а, къде гледах. Добре. Базо ще ме фане. Ама, друг път. Всичко е наред, приятели. Чай да починем. 2, 1, старт. No running in the halls. Ари бе! 30 seconds. No running in the halls. Ай, убивай ма, боже. Убивай ма, бро. Убивай ма. Толкова ли е трудно? Колко... Два хубави ръна имах. Искам поне още един хубав рън да направя. Хай. Hello, Боди. Този дед ма, дед тича, ме е най-големия проблем. Благодаря. A shiny quarter. Just click on it with the left mouse button to pick it up. Then, when you find something you can use it on, right click on the object with the quarter selected. Чувак, сега ще ми кажа цялото. Problem 1. Минус 2. 5. 69.42. I hear every door you open. Добре, човек. Чувай с коцкаш, кома занимаваш. No running in the house. No running in the house. Ето тук трябва да вземем катинарчето. Катинарче, идвам! Please war here. Каско, facility. Хубавото, че не са рандом нещата. Ами всеки път са си на едно също място и това означава, че мога да направя план. Не. Няма да си играе с тебе. Ела ми... Видях къде е ножичката. Ела да си играем с тебе, брато. Ей, сега ще си поиграем с него. Чакам го с ножицата. Те ще си поиграя хубаво с него. Че направо ще му са стъжни. Ще са стъжни, момче. Така, тая има още една. You need to rest, ноутбук. 99. Ето го, четвъртия ноутбук. Катинарчето, после минаваме от среща. Ари, хоп. Минус 3, 14. Някакъв отговор, шапчица. А, първия съм го грешил още ли? Карай, не пречи. Не видях още. Пърсо. Боди. Чай да спочинем. Той не може да мине от тук. Така. Нататък, дали има нещо? Сега там има... А, още една тетрадка ли? А не, това е содата. Това е... Добре. О, изяда го, не иска да го изяждаме! Много съм прост, е! О, още една тетрадка, пета тетрадка, приятели. Пета тетрадка, минус 3. Минус 3. Обърках първия откор.
Карай, не пречи, аре, ентър, ентър, мой. Бързо, бързо. А, мога да използвам сутинката на телефона, да се взема телефона, да се обадя на Боди, добре. Бързо, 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 бързо. Идва. Тук не съм бил май. You can see... тук не съм бил. Къде е това място? Тук не съм бил до сега. Бил съм тук, всички са. Боди идва! School faculty. Не тичаме, е. No entering school faculty, only rooms in the hall. Detention for you. You should know better. Прецакама. Бам! Добре, последен опит правим, хора. Последен опит правим, но днеска много добре. Значи вече целта ни е 6. Така се движа добре. Просто не трябваше да ме фаща. Не трябваше да се хабя това да го изяждам. Шоколад, защото е много полезно. За когато сме с 6 или 7 тетрад. Оф, обърках още ца. Кофти, не трябваше да обърквам. Аре, маха се. Маха се по-бързо е. Аре, маха се, че обърках, искам още обе да е, искам още обе да е, аре, маха се, бързо е, бързо е. Аре, идваме, Боди. Идваме, Боди. You need to collect two notebooks before you can use these doors. Yes. Let's go! Финален опит. Hi. Телефона не мога да разбера точно за какво е все още. Но ще го разберем. Минус 3. Минус 4. Едно. Чай, че нещо математиката ми се бъгна. Математиката, аз съм много добър с такива калкулес, но нещо по някой път. В този епизод направих няколко грешки. Дай ми стихта. Значи тактиката не ти имам за сега много добра. Ако има трети епизод на нея, сигурно ще се мъча да спечеля играта. Ако запиша трети епизод на Боли. Така че ако ви харесва поречката, стучете лайк бутона. Ще съм много благодарен. По този начин разбирам, че ви е харесала играта. Но нататък никога... Не, нататък няма нищо точно. Така, сега тук имаме... тук трябва да взема катинарчето. Катинарчето, добре. Така. No entering school faculty, only rooms in the halls. Е, как? Тос е много рандъм. Тос е много рандъм, тос може да ме накаже много. Той може ми провали целия рън. Минус 1, минус 4, 14. Това е последната игра, хора. Код направим. Намирисваме на 6 тетрадки. 6 тетрадки, можем ли го? A shiny quarter. Дам, че го обърках, бе. Минус 4, 4, 5, 10. Аре, е сега до своя блудясал такъв. Две тетрадки взехме. No running in the hall. No running in the hall. Защо няма да поглеждам, защо no зачинам. Running in the hall. Как ме видя, е? Как ме видя, е? Тос го нямаш, пък ме вижда. Как са тос номер? Играта ме тригърва. Айде, минус 3. Не бе, 3 бе. Чай да объркам. 11. Great job. Let's ride, let's ride, let's go, let's go, let's go. Come here and get your prize. Problem 1. Nice, awesome. I can't believe it. Така сега тос не трябва да ме види болито, защото ако пак ме види ми провалирана. Направо ще се караме стабилно. Така вървим. Няма го. Газ, вървим. Малко напред още. Е, тос не го знам кафе. Някакъв с такос. И там още една стинка. Place war here. Така. Let's go. Това е последния мирън, така че нека да го направим да се заслужава. Газ, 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 газ. Аз и днеска не мога да тичам, така че
сетая. Сетая. Изхода е в началото, където е. Няма значение. Бързо. Дали го правим по-мат, между другото? Може би трябва да отговарям на първите въпроси. За всеки случай. Ще отговарям да. Защото се струва, че много бързо почва да пляска. Много бързо почна да пляска нещо. Чагата. Бързо. Газ. Болди идва. Така, минус 4, 0, 104, 0, 1. Ха, ма не беше правилният отговор. Фото е да ми пишете третия въпрос, не може да се отговори. Хора, специално ресърчнах, има фейкови, които се модифицират играта, за да мога да използват, но това се губи идеята на играта, ако някой направи. Ой, защо се прецаках така? Много съм прост! Взех тъпата стотинка! Нямам думи просто. Тичай! Тичай, ти дуняк! Тоста гони! Булето! Още една тетрадка! Дедунски! Пета тетрадка! Отново с пет тетрадки! Дали ще се справим? Най-вероятно не, но... Кво такова? Ако не ми се беше прицакал катинара, друго ще ж да е. Тичай! Ой! Не се познал! Имам контра! Срязах ти го! Ха-ха, букук! Ау, ще... Шеста тетрадка! Не мога да повярвам, шеста тетрадка, драги дами и господа! Които гледате това видео на тази странна игра! Шест тетрадки! Уй! Идва! Това беше всичко за мен. Ако ви харесва това видео, ще лайк бутона. Не знам как ще го мина след шеста тетрадка, но видяхте, той инстант не дойде. Ако ви харесва това видео, ще лайк бутона, че се отново следващия път. Аз бях, люди, чао, знаю, срещи!